И така, здравейте хора, аз съм Мулдия и както виждате вече играем GTA 5 хора. Играем GTA 5, представете си. Най-накрая и аз се здобих с една, така да го наречем, стабилна машинка, на която поне ще мога да снимам така GTA 5 конкретно за нея в момента на 30 FPS самолог. И хайпа истински да ви кажа. Да, хайпа истински. Между другото си взех лаптоп. Значи, друг път ще го обясня в друг клип, защо си взех, what the fuck направих. Си взех лаптоп, понеже, да, ще го обясня в друг клип, ще направя ревю на самия лаптоп, да знаете. Пазя му всичко кутия лабала, имам лаптопа от има няма седмица, да, седмица. Инсталирах си GT5 кракната. Ето ни тук, даже още не съм научил и самите контроли на играта, всичките. Не мога да карам много добре още, но стабилно, върви ми стабилно на нормални настройки. И така като цяло, сега ще ви обясня за какво става въпрос от тези няколко месеца, които не снимах. Значи спрях да снимам, ако някой гледа последния клип, който качих, т.е. предпоследния в канала, който качих. За какво става въпрос? Значи бях с наистина миналия път, т.е. другия лаптоп, който съм, е наистина слаб и не е за това по принцип. Затова и спрях да снимам от него, понеже няма смисъл да го натоварвам, да му използвам ресурса, който така или иначе си беше малко. Той на браузване има места, където лагваше, какво става да снимам на игри на него. И така доста трудно се здобих с този лаптоп. Все пак си трябваше да дам една доста голяма цена за него. И да, изискваше си време, изискваше си пари и средства като цяло, да. То едно и също. Сега, какво да ви обяснявам? Значи, като цяло, сега пак ще си възстановим целият канал. Ще си снимам на игри, но вече нали, на по-нови ще мога да снимам и на по-старите може да продължа да си снимам, ще видим, ще решим. И като цяло сега искам този клип да е точно заради това, да се покефя малко. В този клип няма да изпълнявам мисии или да правя нещо конкретно, което е в играта, просто е така ще пообикалям малко. И с картата ще разглеждам и ще видя някъде дали ще имам проблем с FPS, дали ще ми дропне. Така че не би трябвало да имам проблеми, локнал съм го до 30 FPS, както казах. Снимам с бандикам, понеже OBS не съм е настроил, сега за момента още имаме иначе стримче. След време или след няколко там дена ще пробвам. Говорил съм с доставчика ми да правим скоростта, понеже не знам дали ще е достатъчен интернета ми да снимам на едно стабилно качество. Да, вече когато има стрим ще ви обясня и общо взето това е. Чаках през тия месеци да си взема този лаптоп и да започне и при мен снимането е така. Все пак това си е доста хора го практикуват вече из YouTube и няма лошо в това, но да, на мен си ми харесва, ще го правя. Макар да не ги правя качествени видеята, ще го правя за кефа. И като гледам, с времето ще видя как ще е гледането на видеята и харесването, ако има такива. И ще видя, ще преценя на какво да снимам повече и на какво да не снимам толкова. Но като цяло игрите, които си харесвам, ще продължа да си снимам, макар че дори да няма чак толкова много гледания, но да, ще се опитам по някакъв начин да се старая в това, което правя. Ще започна отново да правя. Между другото, за първи път намирам този кросов мотор в играта и нека се позабавляваме малко. И мисля, че няма друго какво да ви кажа. Като цяло не съм инсталирал всички игри на лаптопа. Има само тази GTA 5, още една игра, която няма да я спойвам. Може да снимам един-два епизоди на нея и да, ще е фън, общо взето ще е фън. И стримче като правим ще е готино. Надявам се да дойдат някакви хора там. И то най-вече ще дойдат познатите, защото те знаят за канала ми.
не знам някой по-външен човек дали ма гледал. То може да е справа да ма гледа, все пак не съм качвал близо година. И да, като цяло фъна ще е истински. Хайпа, фъна, всичко. Да. Като гледам сега, лаптопа се държи стабилно. Иначе само ще ви кажа параметрите на лаптопа в този клип. Значи успях да се здобия с Lenovo-то, което е с модел i5070 и е с параметри от процесор на Intel в по-точно отношение Intel Core i7, четвърто поколение 4720HQ, така видеокартата ще ви кажа Nvidia GeForce GTX 960-ката, нали, мобилната версия, то няма как да е друга версия и като цяло компютъра си е стабилен, не е зле, не е зле, с 8 ГБ RAM памет и вече стандартният 1 TB hard диск, което го използват повечето хора. Това ще за сега, хора, и чао!